Времето на аудито. Lamborghini Aventador. И за пръв път на драг състезание в България невероятното Lamborghini Aventador 7 литров V12 двигател и BMW X6 M-Power и двете представители на Cesare Racing Team от Румъния. Ще опитаме отново. Рибата ги стряска, те отванали. Рибата ги стресна. Lamborghini Aventador, дами и господа. 11.26. 11.260.